Аз не мислех, че демографската криза ще бъде основна тема на тази дискусия, но се радвам, че това се получи. Искам да започна така с едно успокояващо твърдение, че не сме само ние на този хал, а практически всички западни държави, а и източни са го закъсали. И това е пряко следствие. Може да видите показателите за раждаемостта, въпреки доста сериозни демографски политики, помощи и така нататък в Германия, във Франция, в Съединените щати, дори там така бялото работещо население също е почти катастрофирало. Демографския прираст се дължи основно на миграция. И това е ясно откъде идва. Пряко следствие от така способността на капитализма да оптимизира в краткосрочен план и да зарязва всякакви дългосрочни приоритети. Едно дете, което се отглежда, за да почне, така да се каже, да връща пари, което капитализма изисква, трябват 18-20 години. За сравнение, една атомна централа, която много рядко е обект на частни инвестиции, трябват 8 до 10 години. Така че виждате колко е трудно фактически да се отглеждат деца в условия, в която системата казва, трябва да си продуктивен, да ходиш на работа, ако може да работиш извън работно време. Система, в която една жена, например, с 3 деца, трябва поне 9 години да е така извън трудовия пазар. Дори да работи частично, тя в никой случай няма да е конкурентна на една жена, която е без деца и през това време ще направи шеметна кариера, ще бъде на върха на обществената слава, ще я хвалят, нали? Той ще живее по-добре. Така че от тази гледна точка система, която краткосрочно оптимизира и дългосрочно деоптимизира, няма как да доведе до демографски растеж и затова е предсказано, че рано или късно всяка джунгла се самоизяжда, а капитализма в крайна сметка е джунгла. Понеже е кратко времето, само ще ви дам едно сравнение. Аз съм от 75-та година роден. Тогава е било най-голямото поколение в България. 175 000 раждания, т.е. нашите родители са си свършили работата. Поколението на моите деца 2000-2010 са 60-70 000. Т.е. виждате разгрома, в който се намираме. Не считам, че нещата могат лесно да бъдат обърнати. Най-малкото много малко хора все още виждат основния проблем. Предполагам, че ще мине само едно, поне още едно поколение, преди да го осъзнаем. Имам още какво да кажа, но времето така изтича. Не искам да излизам извън лимита, така че благодаря за вниманието.